Китай се обяви против използването на сила в международните отношения и призова за уважаване на суверенитета на другите държави. Това заяви официалният представител на китайското външно министерство Хуа Чунин във връзка с нанесените по Сирия въздушни удари. Както винаги, ние се обявяваме против използването на сила в международните отношения и призоваваме за уважаване на суверенитета, независимостта и териториалната цялост на другите страни, заявиха от ведомството, цитирани от световните агенции. От Пекин посочват, че всяка едностранна военна операция, заобикаляща Съвета за сигурност на ООН, противоречи на целите и принципите на Устава на ООН, нарушава основните принципи и норми на международното право и осложнява сирийския въпрос. Китай настоятелно призовава съответните страни да се върнат в рамките на международното право и да решат този въпрос на основата на диалога и преговорите, добавят от китайското външно министерство. Според Китай, единствено чрез политически средства трябва да се търси решение на сирийския въпрос.